Какви качества според тебе трябва да има една мис България? Първото, което тя трябва да е много интелигентна. Трябва да има самочувствие и да представи нашата красива страна на световния конкурс. Как мислиш, че ще се промени живота ти, ако станеш мис България? Това е една огромна промяна за всяко едно момиче, защото предстои една година изпълнена с най-различни мероприятия, коктейли, партита. Ако остана мис България, ще бъда изцяло на разположение на агенцията и ще се взема с това, което ми кажат те. Какво послание ще отправиш на света, ако се класираш и отидеш на конкурса Мис Свят? Не обичам атентатите и нападенията, но би било много красиво, ако има атентати от красота. Как започва химна, българския химн? Мила Родино. Може да кажеш част от нея? Мила Родина, горда стара планина. Това е. Горда стара планина, покрай нея Дунава сини. Кой е любимият ти автор? Любимият ми автор е Христо Ботев. Последната книга, която прочете? Тъй като ние сега изучаваме българска литература в училище и сме на автора Христо Ботев, прочетах Потигото отново. Последната, която прочетох, това е на Пауло Коелho, Алхимика. Току-що прочетах Димитър Димов и Тютюн и страшно много ми хареса. Харесваш ли Ирина? Страшно много. Защо? Защото това е жена, която се промени. Самата героиня се променя от нещо толкова обикновено и се превръща в едно нищожество. Любимият ти автор? Христо Смирненски. Нещо от Христо Смирненски? Да се завърне в бащината къща. Знаеш ли кой е Стефан Цанев? Да, български актьор. Не знам. Да, знам. Какъв е той? Не знам, не знам. Но знаеш ли кой е Хари Потър? Да. Кой? Ники Василев ли да беше? Не. Владееш ли английски език? Да, владея го. Ако трябва да преведем фразата България е най-красивата страна и аз се гордея, че съм българка, как ще звучи на английски? Може би България is a very beautiful country, but И аз съм горда, че съм българка. and I am proud to be Bulgarian. Bulgaria is the most... No, Bulgaria is the best country in the world and I'm very proud with this. I'm Bulgarian. Верен ли е митът, че красивите жени са глупави? Не, определено това не е вярно и мисля, че много жени до сега са го доказали, че не е така.